Добре, опама. Да, бе, защото то ще изглежда тъмно. Те сам до това Христо спомня. Коледната пуйка ще бъде сервирана на тази маса. Да, чакай сега момента, докато като сложи пуйката там. Как кажеш? Да снимам. Айде, ева! Да танцуваме. Така. Той записва? Не. Край. Тука бяха. Повече не. Тука бяха подаръците. Бяха. Е, имате още. Остатъци. А това са всички плюшки. А това ми е новия телефон. Няма да има. Да, му каза, че ми купи скайп телефон, защото ще трябва да го връщам на Кристиан. Веднага ще ги купа скайп телефон. Да. Само да отворят магазините, ще от сега са затворени за празниците. Ама да питаш какви договори там праси в кучка. Я покажи, бебо, с новите дънки, дето пуха ми подаде вчера. Да, това са подарък от пуха, дънки, ходи на светлината там, още. Не, че нещо виждам. Не, добре, я се обърни. Супер си ти. Да, да покажем и на пуха дънките. Тя има нови дънки и най-вече пухинска коса. Добре, ето ги дънки. River Island. Страхотни са. Страхотен пух. Са на Apple ще имаш обхват пухчо. Виж мушичка. Сега ще хапнем пуйка точно след 2-3 минутки. Ще я разрежеме. А, сега се вижда идеално. А, аз също виждам. А, приготовленията, вижте. И мечка. Да, да видим в кухнята. Ще да видим пицата. Тук, вътре. Да, ще изглежаме. Чакате. Ама, нали не сте видяли коя? Той може би не знае вече. Учицата се крие тук. А, не, напитки ли да го дам? Къде е Васил? Къде е Васил? Васил се скатава. Васил се скатава, ето го. Ето е скатавката. Ако ти е да видя такова. Весело, то да е Васко. Не знаеш коя питка е пари. А, виждам го Васко на тази сутрина, идеално бе. Ела, Пухчо. Пухчо, бързо. А, да, супер. А, показва се, това е чудо коледно. Сега в момента виждам всичко. Добре, Васко оправя апарата. И ще ни снима. И Васко ще ни снима нас. Снимай ги. Айде снимай ни стартата. Я не снимайте, не. Това с клипчето. Я снимай бебе и пухто клип. Да ни има в клипа, да ни видиш. О, Васко, снимай ги, аз не съм по тая. Не, то няма нищо на натискане. Не, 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 Така, айде покажа. Ама нищо не виждам. Не, то явно се седи. Той е клип сега. То се записва. Какво записва? Аз се виждам мене си. Спокойно, всичко е под контрол. Айде, бебо. Ще бебо и пухчо. Времето не е коледно. Чакай, и клипа ще завърши с ширеки. Спирай го.